която имаха. 42,80 получиха за оригиналния си танц и пето място до този момент, при положение, че сега ни предстои да видим 4-те най-добри двойки. Това означава, че арменците ще трябва да отстъпят по всяка вероятност на девето място. Сега двойката, която ни интересува изключително много, Изабел Делюбел, Оливър Шонфелдер. Само 6700 делят французите от българите Албена и Максим. До този момент френската двойка е на второ място. Много хубави поддръжки ни показват французите с много интересно повдигане, особено при втората. Определено висока класа показват Изабел Делюбел, Оливър Шонфелдер. Чудесно изпълнение на туизлите, две много хубави поддръжки, хубав пирует от една страна. От друга страна не бих казала, че имат това присъствие на леда, което се изисква за танго.